Добре ли си? Само да рев рямото в левото, когато започна да пусна в колелото, защото имах чувството, сега ще изпукне. То в лявото. Лявото още няма проблем. И не искам да се появи там някакво. Хуна. Чай да чакаме Спиро. Обикновено спираме по-често да се събираме. Ами не, аз лично не обичам. Да, разбирам те. Аз от време на време ми трябва да видя колко време издържам. Ама почти седмата ми възраст е по-добре. Чувствам се по-добре, като спирам и по-често. Това не съм го карал, не си спомням. Теранто е последния път нафана дъжд директно на хижата. Изчакахме и след това тук на мокро, брутално беше. Добър ден! Как е на техничната част? Добре, ама се изморих. Спирото за тебе? Идва? Добре. Днеска вече се кара, не както на дъжда. Тук на дъжд е... Хлъзгаво. Рам дишам и аз. Аре бе, не е толкова зле. Просто защото не правим толкова чести ползичите. Не, аз стара да не правя аз толкова чести спиране. Не боли реброто. Нормално на този каманак. Не, то си ме боли такова. Сега виж как се чувствах, когато ме накарахте с чупене глезен след седмица да карам Боянска магистрала. Боянката магистрала е по-бърза. Да, ама с чупен глезен е шик. Аз реших да караме, ама защо трябваше да решим да караме Боянска магистрала, не знам. Аре бе, само 17 км бе, бате, нищо не е. Иска нещо ме удари в лявото рамо и ме свали от колелото. 17 км с рейса ли вика? Да. Мен ме свали нещо в колелото. Свали от колелото. То беше тънък храст, нещо много тънко. Окей? Окей. Чиче, всичко наред? Тук е малко и въртене, да. Направо ти е каратизъм. Да, не трябва да ги изчака. Благодарим. Защото малко се поизгуби групичката. И не бе, надолу не го Не бе, там ли тръгнаха? Да бе, за какво ще правим на тук? Тук е гледка. Да, тук е само гледката. Ма чай да изчакаме, господин Чичо ти Спиро. Айде, Спире, давай наляво. Дясно, да, давай. Дясно. Да, другото. Всичко добро! Здравейте! Давай, Чиче! Здравейте!
Абе, ти пак ли не ти се караш и изпраши напред?